Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес ще коментираме световно известната тема, а именно двобоят, който предстои да се случи, боксовият матч срещу Джейк Пол и Майк Тайсън. Преди да започнем с темата, скъпи приятели, да ви напомня и да ви помоля съответно да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Преди да започнем с темата, само искам да кажа, че тук качвам гейминг видеа, но отскоро ще започна да качвам и по-различни клипчета, като например това да реагирам на различни неща, правя предизвикателства, правя гейминг видеа и съвсем различни видеа. Затова, както казах, абонирайте се, защото за всеки има по нещо. И също не забравяйте да проверите и тази игра, която играе, виртуална криница, която не е известна в България. Затова ще ви моля да я направим известна и в България, и играта е като цяло много интересна. Та да се върнем на темата. Повечето хора знаят, че Майк Тайсън ще се боксира с YouTube звездата, така да кажем, Джейк Пол. За хората, които не знаят кой е Джейк Пол, Джейк Пол накратко е започнал с YouTube видеа, Vine, или Vine по-точно са кратки клипове по 10-15 секунди, които са с комедийна цел. С годините, благодарение на брат си, Джейк Пол успя да се развие много, а пък брат му е Логан Пол, който също е ютубър, и двамата започнаха кариерата си по едно и също време с вайнове, след това преминаха в YouTube, започнаха да качват влогове и така лека по лека с годините се издигнаха и двамата имат милиони последователи и съответно милиони финанси. А за Майк Тайсън мисля, че няма смисъл да коментирам, абсолютно всеки знае кой е Майк Тайсън, буквално ние като се родим и вече знаем кой е Майк Тайсън, без никой да ни казва кой е той въобще. Да, очаква се утре Майк Тайсън и Джейк Пол да се боксират, т.е. да играят един боксов матч. Разбира се, аз съм за Майк Тайсън, даже предполагам 99% от България специално са на страната на Майк Тайсън, и не само от България. Според мен 99% от целия свят подкрепят Майк Тайсън, но все пак възрастовата граница между Майк Тайсън и Джейк Пол е огромна. За хората, които не знаят, Майк Тайсън е на цели 58 години, а Джейк Пол е на 27 години. Да, сега някои хора ще кажат, че Майк Тайсън вече е дъртак, че Джейк Пол ще го спука и така нататък. Да, наистина Джейк Пол е по-млад, но е по-безопитен, защото той не е професионален боксер, а пък Майк Тайсън, както си знаете, даже и ухото ще ви изяде, обаче ще ви набие както трябва. И като за 58 годишен Майк Тайсън тренира, да кажем, през последната една година много усилено, и за 58 годишен в момента е в уникална и невероятна физическа форма. Може да видите тук на снимките. И нещото, което се прочу и отново стана световно известно, е, че Майк Тайсън зашлеви шамар на Джейк Пол, и сега мисля да реагирам с вас на живо за това нещо. Видяхте, вече Майк Тайсън дори на 58 годишна възраст въобще не си играе, мисля, че възприема нещата на сериозно. Между другото, когато започнаха да си говорят в началото този матч да се състои, Майк Тайсън по-го приемаше като на шега, така да кажа, а пък сега се вижда и по физиономията му, и по начина на изразяване, че е поел нещата доста насериозно. И лично аз мисля, че Майк Тайсън наистина ще спука Джейк Пол от бой. Коментирайте долу в коментарите според вас кой ще спечели, дали Майк Тайсън, дали Джейк Пол. Според мен, както казах, е Майк Тайсън. Даже направих едно видео как играя кетча 2024 година на PlayStation 5, и тук може да видите, и ще оставя линк долу в описанието, за да може да видите как протече този мой геймплей. Там нещата се случиха така, че разбира се Майк Тайсън спечели, играта беше много интересна. И общо взето това е, скъпи приятели, за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Останете със здраве!